Не гледай в земята, не гледай в очите. Искам да го опъня това. Не мога да кажа. Не можеш да кажеш. Притесни ли си? Не, притесни само. Искаш да направиш дива и щастлива. Искаш да направиш дива и щастлива. А? А? Дива и щастлива да ме правиш. Искаш ли? Да. Да. Да.